Представи се. Упорит, забавен, контактен. Професионалист, честен, справедлив. Къде работиш? Имоти премиер. Билдинг бокс. Навсякъде сме. А сега представи другия. Висок, добър брокер. Топ играч, колега. Защо стана брокер? Исках да съчетавам две работи едновременно и в последствие тази стана постоянната. Защото искам. А какъв можеше да станеш? По професия съм агроном, преди това се занимавах с заложни къщите, че нещо по средата може би. Модел на Бански, спасител, знам ли, всичко. Какво искат купувачите? Да бяха купили имот преди 5 години. Да купуват. А какво искат продавачите? Да продадат имота си по-скъпо, отколкото на комшията. Да продават. Кой имот е топ? Този, който ми е за реклама. Този, който ще бъде ликвиден след 5 години. Кой е най-добрият съвет, който си получавал? Депозита не е сделка. Да се уча и да се развивам всеки ден. А кой е най-лошият? Някой ден ти ще бъдеш от другата страна. Да не правя нищо и да не уча нищо и да не се развивам. Кои са трите неща, без които брокерът не може? Кола, антидепресанти и много контакти. Телефон, клиенти и пари. Участваш в Брокер Блиц, защото За слава. Защото харесвам теб, харесвам идеята, допада ми. кога ще се спука балонът? Когато построят магистрала Хемус. Кой балон? Като гледам последно време доста ги дишат. Може би трябва да питаме тези момчета, които ги дишат, кога ще се спукат.